С факелно шествие в центъра на Враца на 27 ноември областната организация на ВМРО Българско национално движение отбеляза навършването на 90 години от едно от най-трагичните събития в българската история – подписването на този ден през 1919 на пагубния за националното ни обединение Ньойски мирен договор. По този повод десетки родолюбиви граждани преминаха с факли и знамена по маршрута от Старото кино по булевард Никола Войводов до войнишкия паметник пред ЖП гарата, където се състоя митинг поклонение. Освен от града Потоколчица, сред тях бяха активисти на ВМРО от община Мездра. Инициатор на възпоменателната проява отново бе младежката организация на ВМРО БНД. Пред този паметник на загиналите във войните 1912-1918 в знак на протест към мъчителите на българския народ запалят позорния Ньойски договор и ще ви помоля за минута мълчание в памет на героите. По случай кръглата годишнина от позорния Ньойски диктат, представители на ВМРО БНД раздадоха на врачани 500 безплатни екземпляра от книгата «Войната се връща» на бележития френски общественик и журналист от началото на 20 век Анри Пози, защитил достойно на времето българската национална кауза. Такива просветителски акции бяха организирани в цялата страна, в резултат на което 30 000 души получиха като подарък книгата на Пози, издадена за пръв път на български език през 1934 година. Това беше страшно необходимо. Да се сетим за нещо, което е подигравка с българите направено тогава. Благодаря на французина, който написва тая книга. И е написал много добре. Освен във Враца, възпоменателни прояви, посветени на 90-та годишнина от Ньойския договор, се състояха в още 17 областни градове на България, както и в Босилеград и Цариброд. Кулминацията на честването на Деня на национален траур беше националното факелно шествие, организирано в столицата от ВМРО БНД. По време на него кметът на Пловдив Славчо Атанасов призова управляващите да поставят пред международната общност въпроса за преразглеждането на Ньойския диктат и за статута на Западните покрайнини. За съжаление, големите очаквания през последните 20 години, че ще се промени политиката, която от 1944 година насам беше неглижирала тотално българите, останали извън пределите на майка България, не се осъществи за пореден път. Българските правителства не хаят за това, което се случва от тата границата, и днес нашите сънародници в Западните покрайнини от близо 100 000 души през 1919 година са намалели до 20-25 000, като са подложени на постоянна дискриминация, на постоянни репресии от страна на сръбските власти. Като казвам репресии, те освен чисто физически и политически са най-вече икономически. Това са най-бедните райони в Сърбия. Хората са поставени, са доведени до просешка тояга и това ги принуждава постоянно да извършва една вътрешна емиграция от тези райони към по-богатите индустриални центрове. ВМРО остава единствената патриотична организация в България, която обръща внимание на нашите сънародници. Не една и две са проявите на съпричастност към проблемите с българите в Македония, Западните покрайнини, Добруджа, Беломорието, бесарабските българи. Ние ще продължим да отстояваме правото на българите да се наричат такива, защото в крайна сметка България трябва да стане привлекателен и притегателен център най-вече за всички наши сънародници. Силна икономически, силна политически, духовен обединител на целия български народ. За всички българи, независимо къде живеят.